Оле-ле! Шифт! Куваме шифт! Куваме шифт, бе! Кум съм месия! Аз жив ето, бе! Не мога! Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео, в което днес приятелите ми Кум и Бошко ще играем Майнкрафт. Но света под нас се променя на всеки 60 секунди. Въпросът обаче е, ще ни се паднат ли хубави блокчета, които да ни помогнат да убием дракона? Останете до края, за да разберете. Знам, че видеото изглежда много дълго, но това е защото играхме над 2 часа. А сега нека не губим повече време и да започваме! Това е доста интересно. Предполагам, първо трябва да си вземем малко дърво от някъде. Има равин. GG Game, аз съм GG. Стъкнат съм. Къде си бе? Обядай бокчета, обядай бокчета. Ела баце. Той кум директно скочи долу, просто... Наприх си му клик. Аз тък му се чув, така ще вземе камък. Ами да, тук сме на късмет, така че... Не, ме е рано нас. Аз ще го взема така, докато не сме тръгнали, да се безпокой, няма да го открадна. Така... Долу също виждам желязо. Ще оцели ли ако скоча долу? Не, няма да ми се махне графинта е било. Кое? Ха! Безплатна храна! Боби, добре, че имаме, добре, че имаш мутиха, брат. Фарми. Тък му почнах си фарма храна. Обаче, това е много забавно. Равин целият от Хейбел. Между другото, трябва да ви кажа, че има шанс да се паднат железни блокчета, диамантени блокчета. Така че... И се падна, а лава може ли да се падна? Не знам. Шит. Възможно е. Възможно е. Злато! Фак. Фак ме, брат. Ама аз нямам камък и не мога да се върна сега горе. Бобчо, имаш ли 4 камък случайно? Опа. Яни. Повече ми трябва 4 камък. Хвърлей. Браво. Трябва ми точно един камък. Проблемът е, че в момента някак да си направим железни инструменти. А, какво е това? Глоустон? Не, това е Raw Gold. Злато! Пак злато. Ако сложа крафтинг тейбъл, дали ще се превърне в такова? Не. Ох, зомби! Зомби, помощ! Зомби ме гони! Ужас! Къде е зомби, бе? Зомби има тук, не знам. Я ни те, не. Ще умър? Спама го! Нищо, че играме 1.17. Още едно зомби! Оле-ле, господи боже! Къде беше бе ви на някой? А, ето го. Брат? А? Малко сме в енда. Сега ще събера блокове по някои... Да, аз събирам блокове. Зомбито! Не! Ой, няма ни бата. На 3 сърца съм! Има гонат 2 зомбита! Бошко, какво да правя? Имам добре, имам крафтинг, правя си храна. Гоним зомби. Правя си храна. Бързо! О, фак! Шифтвайте! Както ви казах, това е интересен мод. Окей, what is this? Iron. Желязо. Ооо, yes, Bobby. Кажете ми, че някой има stone. Ами аз имам 7, търса още едно за печка. Аз имам. Какът имаш? От тоя не да го изкопахме, нали? Да. Block of Raw Iron, аз това за първи път го виждам. Па, май ти дава по 9 на... Да. 9? Да, 9 Raw... Използва Raw Iron и правиш Block of Raw Iron. Ако изпечеш целия блок, не знам какво ти дава. Уа, то верно ми да е толкова. А, още хейбел. Да взем ли още хейбел? Не, аз имам доста хранахна. Моля те скерата, GG. GG game, GG. GG, аз съм търп. GG. Говорим много GG. Чуваме се, гайз. Чао. Аз копая нагоре. Да, нещо готинко. Крипър, о, мен. Ох! Не. Изи. Не. Брат, тък му копая нагоре, ама то пък сега не мога да стигна. Не мога да скоча! Аз така се катера по това? Не може. Стъкнат съм! Ох! Как се стреснах? Абе, я не аз те видях, бе. Така ли? А, да! Още малко ми остана! Йей! Чакай! Аз съм от чудес ляза на повърхността. Бягай, скелет, бягай. О, не, крипър, GG. Охо, деви. Как ще... Ела от при мене. И на 3 скачваш.
Давай, скачай и ще нацелим да сложим блок. А? О! А? А? Еха, поне е светло. Да, епилепсия. Дайте печка, моля ви, дайте печка. Ням. Яни, нали кака, че трябва на кабостон? Да. Ето, дръж. А. Thank you. Ето, правя печка. Слагам я. Моля те, не се превръщай в блок. Добре. О, слагам айрон. Аз след така директно, Яни слагам. Аз нямам как да я сложа, моето. Оле-ле! Shift! Кул ме Shift! Кул ме Shift, бе! Кум шо ме ся! Аз жив ето, бе. Не мога! А, гъбки. Ако мога да взема още трички. За кофичка. А, цел! Сериозно? Къде, бе? Ти на къде си тръгнал? Е, ето го, да. Насам. А ти си, а? Да fuck is this, брат? Не знам. Хани блоква. Хани блоква. Хани ком да. Ага, да го духа това хани блок. А, взимете леглата. О, да. И отед някакви буквати, които не ви трябва. А! Ааа! Колко мраза този шибан кел. Не бе, брат! Портал, портал! Почти. Ох. Няма да рада. Що няма нищо в съндъка, бе? Защото лови се кълчи тук първи, може би. Искам следващия бог да е диамант. Моля те. Да. Поцъл. О, какъв не да райт. Бошко прави портал, обаче в момента имам такова чувство. А? Ти в момента правиш портал, ама не знам къде отиде. Браво, браво. Не, не знам. Преди да продължим напред, искам да ви запозная с QGS, които предлагат най-добрия хостинг на Minecraft сървъри. И само сега, ако използвате промокода ми YaniBG, ще получите 15% отстъпка от първия си абонамент. Посетете техния сайт от линка долу в описанието. А сега, да продължаваме! Ама дайте ни една печка, че аз нямам нищо железно да си направя малко. Чай, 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 чай. Аз ще даде диамантия, спокоя. Ох! Добре, не дай диамантия, ама по-хубаво от осън. А, не дарайт! Не! Легит ли си, че това не е дарайт? Ама нямаме диаманти. Проблемът е, че всичко около мен се запали. И хубаво, че не очаквам да сипвам нещо, защото... щях да изгора. А, малко сме в фенда. Братле, греш. Майнкрафт, това е грешният демешън, дай да ти... Дайте легло. Да легна ли да спа? Нормално трудно. Ох! Не един хит съм. Защо ме пусна в къбълстол, не мога да разбера? Защото и мен така пред миналия... Къде бях в Overworld, умрях, като имаше хъни, след това ме пусна... Имах хейбел и аз умрях. Мале... Ау! Защото вот, че хънито не е цял блок, а е половин блок. И като се спавна цял блок, това са факети. Според време мен за шилд. Колко за кол... Според... Какво? Какво каза? Яни, я ми смени интернета и компютъра също. Това е така, може ли да ми дадеш един безплатен компютър? Не знам, обаче при мен играта е мега красива, не знам що стана така, нещо супер не знам, красиво дава. Може ли да има безплатен компютър? Диаманти! Диаманти! Крум лев не са пуснаха диаманти, да. Еми, джиджи, аз съм богат вече, пенсионирам се. Хора, искам да удете лайк и сабскрайб, защото диаманти, бе, при мен няма нищо, при мен е пак и с чапи. Куме, не, стой, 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 стой! Ти носиш старото такова, ти носиш старото. Такова. Чакай, чакай, спи, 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 куме, спи, ти носиш старото такова, носиш старото блокче. Как така го носи аз старото, вие го носите новото, брат? Добре, събери малко диаманти за мен. Събрах, да. Окей, кум. Някъде, брат. Да, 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 да. Имам само 3 стака, не знам дали ще ми стигнат. А, аз тук кода в фалата, какво ще стане? Ще умреш. А, тухлички. Да си пустим една къща с тях. Искаш ли вода? Ето ти вода, ето ти вода. Опа. Лужия, лужия, лужия. Аааа. Бой, умри. Я не си бия Сендърмен, нали? Нищо не ми даде. Усещам. Ай го башна пред нас. А? Пред нас е башна. Пред нас? Ето го, въй. Аз си събирам малко такова да се направя едни бутушки, защото в бащина ще е трагично.
Ей, точно за бутушки. Идеално. Динички, колкото искаш. Всяко е да е злато, направо. Чакай малко. Не! То пък намери кога да стане хъниблок. Мале бащина, буквално е хъниблок. Абе, аз му ли проникне директно в него сега? Може да. Мамо! Чакай! Чакай ме! Къде скачаш? Да. Долу. Ох! Тие са фокейтват, милите. А, реално ние и да искаме да запазим златото, просто трябва да западне някакво злато, защото иначе... А! Виждам златен блок! Златен блок има! Намерих златен блок. Той просто се е спалнал като... Не спалнал ми, просто го е дръпнал. Разбираш ли? Жив ли си? Пиглин брут! Пиглин брут! Пиглин брут! Не! Не! Трябва да ям, трябва да ям, трябва да ям! Яш, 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 яш! Това брут ли е? Е тук да е до теб, дето е точно. Брута. Брут има! Помощ! Помощ! А, добре, живи, живи сме, живи сме. Така, всичко е наред. Оле-ле! Тъпо мече. Мече ли? Така, аз виждам едно злато, искам да го взема. Това не ми трябва. Трябва. Изчезни бе. Кое? Ох! Искам едно злато. Чакай! Опа. Охо! Пак не го взех. Имам чувство, че съм го взел, обаче не го виждам в инвентара ми. Това е лошото. Пак брут! Ей! Изчезни! Ей! Оле-ле! Ще ги избирате пилене, просто... А! Не ми вече мина на ръка за след. Сами трябва на едарайте. И така хора, след доста време търсни, най-после открихме това нещо. Айде, да намираме блейзове, спаунери, глупости. А, ето един спаунер. Два спаунера. Редстоун. Оле, скелет магони. Не, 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 не. Това не е добре. Това не е добре. Хич не е добре. О, уидър скелет! Не, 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 не. Аз ще имам втора. Ама по-скоро двамата на един или как? Аз тук няма да се справя, аз съм слаб. Или може да се справя, бе? И при съм спидрънвал. Не! Не, трябва да намеря, ама втори башен. Ай, дай ми, бе! А, не, аз малко се скривам от тук, защото много станаха. Те и други ма стрелят. Айде, айде! Много станах ти, бе. А, не бе, райт. Так, так, так. Я да видим. Achievement! Yes! Cover me in debris! На баки болтите. Виж го той какво прави. Оле-лей! Оле-лей! Мамо! Оле-лей! Охо, то го 900 най-кютнах. Има си 6 в сейфхауса. 6 имам. Умирам. И тук има 6. Умирам, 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 умирам. Помощ! Хора, вече минаха не знам си колко минути. Не сме намерили башчан. Тоест намерихме един, ама... О, да, благодаря, това е важно. Просто се надяваме така от нищо да се появи нещо, ама... Аз чувам под нас някакви звуци. А, пиглин. Бачам. Ой, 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 ой. Бързо, бързо, ела, бързо, бързо, ела, бързо, ела. Ела, опа, аз трябва да сложа такова, трябва да сложа такова. Сложи бутушки, бутушки, бутушки. Бутушки, идва брут. Оле, всичко ме навидимо. Има ли нещо интересно? Охо, стрелички малко. Помощ! Какво стана тук, бе? Диамантена кирка с силк тъч, един блок злато, един блок злато. Обсидиан. И така, приятели, тук намерихме малко пиглинчета. Сега ще дадем всичкото злато на тях, директно хвърлям абсолютно всичко, което имам, за да видим дали ще ни дадат нещичко. Плиз, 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 плиз. Дай нещо хубаво. Ууу, започва с някакви стрелички. Това е много интересно, не ми трябва. Искаме певли, искаме певли. О! Певли. Май видях певли, не знам. И аз. Скачвам.
Пъй, колко много певли дропна той, видя ли го? Не! Излизат пиглените. Добре. И аз скачам директно долу. Се надявам да получа някоя певличка. Енчантната книга. Не благодаря. Искам певли. Дропна ми 4 певли, брат. Буквално ми дропна 4 певли. Аз имам един стак вече. Сериозно? Е, сега ще чакам аз малко да ми даде. 8. Вече имам 8. 12. Ай, тук е някакъв огромен късмет стана. Плиз, плиз, плиз. Аз ще още 4. 16 певли имам, брат. Буквално имам 16 певли. Хора, вече се направихме портал и сме готови да излизаме от този гаден недър, защото вижте просто какво става. Тук има лапис, тук има нещо друго, тук има не знам си какво. Така че да влизаме в портала и да видим къде ще ни пусне, дали ще сме близо до Stronghold-а. Я да видим. Уу, доста интересно спаунче. Еми, аз си предлагам да почнем да плуваме. Аз си направя на бързичко очи. Нататък. Еми, Бобчо, аз си предлагам да си направим една лодка. И да тръгваме, защото... О, някакво крипърче тука. Така, имам ли лодка? Нямам лодка. А, ти вече направи. Идеално. Еми, качвам се при тебе. И започваме да търсим портала. Който е напред. Газ до дупка. Напомням ви да бързо, че ако ви харесват тези предизвикателства, може да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Както и за канала на Крум, който е втория линк долу в описанието. Е го бацото, е тука. А, намери ли го? Идеално. Давай, е тук надолу бацото. Къде? Оп! Това всичкото става стон. Оле-ле, сега това ще е интерес. Ау, нищо не виждам. Останаме, брат. Аз нищо не виждам. Тук е някакъв торч има, който не работи, май. Защо торчовете не работят? Някой знае ли? Хи! Крипър! Крипър! Къде? До мен. Май го намерих! Май го намерих! Само че е много тъмно и ще го виждам. Намерих го! И има три очи! Брат, има три очи! Аз слагам две от моите. Ето така, те са твои, де? Какво ма гледаш? И са нямаме повече. Що? Чакай, певли имаш ли? Не. Защо? Нямах. Нали кажа, че имаш так и нещо? Аз се бъдвиках с теб. Какво правим? Еми, ще се връщаме. Бъдвикам се, бе! Хубаво ли да се влиза долу? Да, имам перл. Имате на перл. Ай, за мен има перл, идеално. Ма сега се притеснявам, че няма да оцеля. Ще оцелиш? Хора, както може да видите, успяхме да стигнем. И ендермените веднага ни нападат. Трябва да си простим едно такова за ендермени. И започваме да бутаме кулите. Умирай. Сняг! Не може ли това всичкото да е вода? Всички ма бият! Не знам какво да правя се. Всички ма бият. Не! Виж ги бе! Колко са гадни! Хвърлих си блоковете. Опа. Има ли още такива? Добре, айде аз да гръмна малко. Трябва, че съм бати без тейки плеера. Опа, гръмнах едно. Още едно мога ли? Добре. Гръмнах го. Найс. Яни, трябва да стрели. И колко ми трябва? Ще дам. Идва към теб. Стига бе, тъпи ендермени. Гледай ги. Яни. Да. Are you ready for modisto? Да, готов съм. Така. Браво. Грас блокове в енда, това е уникално. Добре. Не! Какво стана? Значи хуй. Добре, найс. Гръмнах една кула. Странта, това е всичко. Това е. Еми, айде да го стреляме тогава. Аз имам хай граунд. Почвам го. Хай граунда ли, бе? Остава, легла имаш ли? Имам, да, ама ме страх с тях. Дай, аз съм про на Майнкрафт. Почвам да го стрелям малко. Не мога да го оцеля. А, оцелих го! Добре. Ай, бе! Оцелих го пак. Пърчва. Браво, Бошко. О, аз клъчнах.
Вай, Боби! Конът ма петен да е мене. Айде, елате ми сега, елате ми. Не! Нямаме гайтамите. А, виждам ги къде са. Джиджи. Ууу, браво, Боско, ти го уби. Еми, джиджи. Yes, let's go! Благодарим всички, че гледахте. Това беше много яка игра.